помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Сега беше проведен последния кръг от Ferrari Challenge сериите. Шампионата на Ferrari Challenge. Имаше три състезания, две от които бяха последните от европейския шампионат. И третото беше така наречените световни финали, където се събират да участват в него представители от шампионата Северна Америка, италианския шампионат и европейския шампионат. То е само едно единствено състезание, от което не се взимат точки за никой шампионат. То просто е направено с цел в едно единствено състезание да се определи от всички участници в целия свят в шампионатите на Ferrari Challenge кой е най-добрият. Значи ние започнахме много добре с предпоследната серия от Европейския шампионат, т.е. първото състезание за уикенда. Там успях да направя pole position и съответно за това състезание съответно успях да завърша до края. Успях да завърша първи, като не мина без драми. Успяха да ме изпреварят. После си възвърнах от позицията, след това пак ме изпревари друг участник, пак успях да си възвърна позицията и общо взето беше на проливен дъжд, състезанието беше доста драматично и ми се стори безкрайно дълго. В крайна сметка успях да пресеча първи старт финалната линия. Чухме за втори път химна българският на пистата Могело в Италия. За щастие този път присъстваха и мои приятели, моят наставник Димитър Илиев. Така че имаше кой да го види това събитие. Второто състезание, което беше последното от Европейския шампионат за тази година, стартирах 11-ти, тъй като в квалификациите, които се проведоха пак в много тежки метеорологични условия, имам предвид проливен дъжд, нямах възможност да хвана участък без трафик и да направя добра квалификационна обиколка, така че се наложи да стартирам 11-ти. И явно в цялото състезание нямах късмет, защото още на първия завой стана голяма катастрофа, в която не можех абсолютно нищо независимо от мен да направя и бях изхвърлен от състезанието още на първият завой. Така че се наложи да го догледам отстрани. Докато накрая в последното, което е световните финали в неделя, което се проведе, взехме решение с Димитър да участваме или за първо место да се бориме, което си носи своите рискове, което означава или първо место, или никакво класиране. Тъй като тази стратегия беше избрана, тъй като ние наистина нямаше какво да губим, защото така или иначе това състезание не носи точки. Това състезание беше един шанс да направим нещо голямо, да постигнем нещо, което никога не е правено, тъй като аз за първа година участвам в този шампионат и въобще за първа година съм в автомобилния спорт. И ако бяхме успели да ставаме световни шампиони и да ни бъде връчена наградата лично от Райконен, мисля, че щеше да е добро постижение за България. Затова решихме да играем в банк или всичко или нищо. Стартирах 6-ти. Стартовата позиция се определя от сумата от квалификациите на първата за първото състезание и за второто от Европейския шампионат. Така че стартирах 6-ти. Много бързо успях да се пребора още по време на старта с двама от своите конкуренти, така че излезах на четвърта позиция. Пред мен имаше двама много силни участници в европейския и в италианския шампионат. След 4 обиколки успях да ги изпреваря и тях и се оказах на втора позиция. На първа позиция беше италианецът Масаца, който всъщност е от моя отбор, Росо Корса. И той беше направил преднина от около 70 метра, която аз в разстояние на една обиколка и половина успях да я стопя. Всъщност тогава дадох и най-доброто време въобще за цялото състезание. Моето време беше най-добро от на всички останали. В тези световни финали бях с една секунда по-бърз от абсолютно всички. Настигнах го италянеца.
и го прерижих ужасно, ужасно много. Бях, карахме може би на 20 см един от друг, броня в броня. След което, за съжаление, допуснах грешка, понеже при такова каране с такава висока скорост нямаш видимост от колата, която е пред теб. Което в най-бързия завой на пистата попречи на преценката ми коя е идеалната траектория, тъй като не можех да я виждам пред себе си идеалната траектория, трябваше само да си я представям. И явно съм сбъркал идеалната траектория с 30-40 см, обаче, което при едно каране на лимита на възможностите на колата, тия 30-40 см в линията, които съм объркал, явно бяха фатални, след което, поради което изпуснах колата, тя се завъртя. С това, нали, приключиха нашите надежди да все пак да станем световни шампиони. Както да довърших състезанието до края. Колата след това завъртане вече беше в доста тежко състояние, тъй като при едно такова завъртане гумите се износват страшно много и тя въобще вече не може да бъде конкурентна. Завърших до края състезанието, естествено с доста задна позиция, което го считаме, все едно не сме го завършили, но в крайна сметка не съжалявам за нищо, защото първо доказахме, че сме най-бързите на това трасе от всичките участници, 60 автомобили, което е горна граница, капацитета беше на пистата, които бяха допуснати. От 60 автомобила ние бяхме много по-бързи от всички останали. Както казах, около една секунда, което е страшно много. Доказахме освен това, че може да стигнем до първото место и че може и да го вземе. Въпрос е и на шанс, и на опит, който така или иначе аз трябва да натрупам. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.